Čakaj. Čakaj. Čakaj, ne valjam. Леко. Излезе. Не излязла. И Томбе! Ей, от кога си го заплюх? И Тончо сулката. Видяхте ли? Видяхте ли? Гледайте и се учите. Дей трепери. Дей трепери. А вот качеревата първо. Не знам как те фана. Мама и да ева. Не знам. Сега че скочи да не е, стървиш във водата. Твой е шампион. Мама и да ева. Валедо. Ба то по-лесно да ги фащаш, колкото да откачаш куките, а? Да. Мама. Една будетна и мене, будата, ти кой искаш? Трябва клещички да си вземеш. Така ли ще се? Трябва да я вършим, Жико. Тъй ли? Мама си Тръс! тук ще изгорят. Айде, мъжим. Така. Айде, Жико.